Здравейте, казвам се Илия Илиев, брокер от компания The Home недвижими имоти и правя това видео, за да поговорим за това какви са стъпките, които трябва да направим като нов собственик на недвижим имот. Непосредствено, след като вече станем нов собственик на недвижим имот, след изповядването на нотариалната сделка, би било редно да променим партидите за тока, водата, топлофикация, зависимост от това какви комунални услуги използваме. Като това се случва с копие на нотариалния акт, би било желателно да имате и така наречения споразумителен протокол, който да е нотариално заверен за достоверност, указващ какво точно потребление би следвало да платите вие, какво, ако сте ползвали имота преди нотариалното изповядване, или каква, и каква част от потреблението би следвало да плати предишния собственик. Зависимост, тук е строго индивидуално, нали, зависимост от ситуацията. След един месец от срока на вписването на имота на вашия име нотариално, вече има такса за това нещо, която не е плашеща, но чисто информативно трябва да знаете, че е безплатно за вас срок от един месец. Следващият срок, който е вече 2 месеца, това е за декларирането на имота на ваше име в общината, което става с копия от нотариален акт и разписването на декларация по член 14, мисля, че беше. Като това вече е възможно да се случи и чрез нотариуса. В зависимост от това дали купувате имот в сграда, която е завеждане в експлоатация или акт 16, в зависимост от нейната категория, защото ако е готова с въвеждане в експлоатация или акт 16, както казахме, нали, в зависимост от категорията на сградата, това може да го свърши нотариуса. Но ако е преди акт 16, трябва да го свършите вие, след като сградата получи съответния документ за ползване. Въвеждане в експлоатация или, както казахме, акт 16, то до 2 месеца. Другото, което остава да се направи, което някои от новите собственици неглижират, това е имота да се декларира на ваше име в агенцията по геодезия и кадастър. Защото ако в бъдеще има вписване, за което се изисква отново изкарване на кадастрален документ, в зависимост от имота, дали схема или скица, можете да оставите тази задача на нотариуса, при който ще минавате сделка, което категорично ще ви спести време. Затова съветвам, не е оказан точен срок или нещо свързано с декларирането на имота в кадастъра, но все пак да го свършите, защото в бъдеще така доста ще улесни целият процес. Няма да се налага вие да се занимавате с изкарването на определени документи, чисто от ваша страна, като може, както казах, да доверите тази част от сделката, изкарването на документите, свързано с кадастъра, на нотариуса. И другото, което е важно, ако се наложи да правите бърза сделка, нали, и сроковете така ви притискат доста, предварителното нанасене в кадастъра на имота на ваше име ще ускори срока, докато ако не е нанесен, ще трябва да изчакате малко повече време. Затова съветвам да направите и тази стъпка. Сега благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, може да се свържете с мен за консултация. Благодаря ви и всичко добро. Чао, чао!